Аз съм магнит за всичко прекрасно в живота. Живея в изобилие, мир, любов и радост. Танцувам в ритъма на божествената благодат, която се изсипва върху мен като нежен дъжд и засиява във всяка моя клетка. Каня в живота си изобилието, любовта и мъдростта на Вселената. Тя откликва на моя зов и ме прегръща с благостта си. Намигва ми с синхроничност и нежно се грижи за мен. Изпраща ми дарове, имам всичко, от което имам нужда. Аз съм задоволена. Живея в изобилие и изобилието живее в мен. Аз съм любов и любовта живее в мен. Аз съм мъдрост и мъдростта живее в мен. Аз съм радост и радостта живее в мен. Аз съм мир и хармония и те живеят в мен. Защото съм свързана с Бог и Той живее в мен. Благодарност е моето име.